И здравейте хора, това ми е първото видео на този канал. Този канал ще бъде за POV с GoPro-та, в смисъл тук да ми седи например на каската. Ще има мотори, АТВ-та, всякакви видеа с тази камера. И дано да ви харесва предстоящите видеа, които ще дойдат. И бих искал да се абонирате и да сложите камбанките, за да знаете кога ще кача ново видео. За да го видите, нали? Аз ще ви покажа коя камера ще си взема. Не е GoPro, а е DJI Osmo Action 3. И не знам хора, ако искате пишете в коментарите дали е добра камера. Според мен е доста добра. 2021 камера, ако не се лъжа беше. И да, пишете ако има по-добри, в смисъл ефтини, не толкова скъпи, защото нали, нямам толкова пари си купа 600 лева камера. Затова пишете какво мислите за тази камера и пишете коя камера просто е добра, ама ефтина, защото аз не намерих друга. И така хора, сега ще видим тази камера. Съжалявам, че е малко тъмно. Това ще бъде, тази маска ще бъде само за това видео, защото си забравих тъпата каска в селото ми. Да знаете, затова съжалявам за това. Иначе ще снимам с каски всичко. Значи това е DJI Osmo Action 3, не мога да пиша. Не мога да пиша. Action 3. Според мен е добра камера, както казах. Ето, ако не сте я виждали. Ето тази камера. Според мен е по-добре от GoPro-то. Най-новото GoPro 13. Както виждате, може да се сложим тук на колелото, но аз няма да го правя това. На мен ще ми седи... Имам кросова каска. Ето тук има един вайзер и под вайзера ще бъде. А тук имам едно GoPro Hero 12. 2D. Буквално, чакай. Ето тук е. Ето го. GoPro Hero 2. Малко се отваря, защото е много старо. И имам от това GoPro имам head strap, както виждате. Къде е камерата? Ето. Head strap. Слагам си го нали на главата. Имам той нещо, което няма да работи на DJI. Имаме тези неща. Тези се залепват. И това ще го залепа на вайзера ми тук. Ще седи. Има е тази част. С това ще го ползвам. Няма си купувам други. Това е на GoPro. Това се слага. Ето така. Цак. Това се залепва отгоре. И на GoPro-то трябва само да купа такова за те две стърчащите трябва да купа. И това се слага, нали, не мога да го сложа ето тук. И така седи и снима всичко. Затова, според мен това е много готино. А за колела, как ще снимам? С този head strap ще снимам с колелата. Гледах, че са добри, че е добър микрофона на тази камера. Както виждате на тази снимка, ето тук има две точици. Това са микрофоните. Двата микрофона, които идват с микрофона. С камерата, аз с микрофона. Може да снима нали 4K 60 FPS, има 10, HD 30 и 60 FPS, има и 120 и там 240 FPS, доста е добре. Мисля да си купа и ето това, обаче. Това на DJI. Слага се тук камерата и се разтяга колкото се искаш, нали, колкото може. Идва с една батерия, което за мен не е добре. Трябва да купа още батерии със сигурност. Може да снима около от 3 до 4 часа. Ето това. Ето това мога да си взема. Тук седат една, две, три батерии. Ето както виждате, тук са трите батерийки. Една SD карта също идва с самата камера, ако не се лъжа. И просто е много добра камера. В смисъл, добра камера. И
Да, като цяло това е. Според мен е доста добра камера. Вие напишете, ако има по-добри и по-ефтини такива камери. И да. Това ще бъде за първото ми видео. Другите видеа ще бъдат с тази камера. Затова, чао хора!